Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на една тема, която повдига Мартин Бърбуков, който се интересува това. Възможно ли е някой тим да направи скрити тестове, никой да не разбере за това? Примерно Ферари да изкара новия си болид на частната писта в Фиорано, без това да се разбере и това да остане скрито. Какъв е контролът, който ФИА упражнява на подобен тип изяви? Практически не е възможно по много причини. Първо, че в модерния свят няма как да се появи болид, на която и да е писта по света, включително в Фиорано или на Силвастон, ако Форс Индия преминат през оградата и направят няколко виколки с болида си, без това да се разбере. Това е първия компонент. Втория компонент е, че всички елементи в автомобилите, включително гумите, са снабдени с баркод. Няма как да бъде направен тест без да знае доставчика на гуми, без ФИА да разбере, че се използват някакви задвижващи системи, защото те са маркирани и така нататък. Без... Изобщо това е вече част от историята. Всичко е лимитирано, включително тези филмови дни, които част от отборите използват за една проверка, най-малкото на системите на автомобила, преди да започнат тестовете, примерно в Барселона тази година, доста голяма част от автомобилите ще се появяват тук и там в така наречените филмови дни, но всичко това е строго регламентирано, не може да се прескочи лимита, който всички отбори определиха сами при последните промени в правилата за използването на колите по време на тестовете. Знаете, тестовете бяха ограничени, за да се пестят разходи, това беше една от линиите в политиката, която се водеше преди няколко години, и в момента ситуацията е такава, че тестовете са наистина ограничени, дните в хода на сезона, през които ще се извършват тези изпитания, също са строго регламентирани. Първоначално една от идеите също беше в тестовете да имат право да участват само млади пилоти, за да се развива тяхната възможност да карат автомобилите от Формула 1, но за момента, тъй като тези дни за изпитания стават много важни, в тестовете участват и титуляри и се изпробват също много компоненти, нови гуми и елементи, които трябва да бъдат прегледани за много кратко време и да бъдат влезли след това в масово производство. Така че в модерния свят не може да има тайни тестове. Сега някакви компоненти, някакви идеи за това как някой, примерно, елемент би могъл да бъде използван, примерно, в серия на кола от Мерцедес или от Ферари да изпробват някакво хибридно творение, в което да има елементи от автомобил от Формула 1 с карусерия, примерно, на серийно Ферари или Мерцедес да направи нещо подобно. Вероятно има някаква възможност, но това вече не е сериозно. По-скоро някои компоненти, електроника, програма за управление би могла да се използва по такъв начин и това се прави. Така че благодаря за въпроса, интересен е, но живеем в такива времена, в които подобни неща няма вече как да се случат. Благодаря за въпроса и вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.